Добре дошли в нашето дневно предаване. Започваме с напрегнатите мирни преговори между Украйна и Русия в Женева. Първият ден от разговорите, посредничени от САЩ, приключи без пробив. Аналитици смятат, че двете страни може би само изпълняват роля пред президента Тръмп. Руската делегация отново е водена от националистическия историк Владимир Медински. Напрежението остава високо, тъй като конфликтът продължава да тегли надълго. В спортните новини Пари Сен-Жермен извърши впечатляващ обрат в Шампионската лига. Парижани победиха Монако с 3-2, след като бяха с 2 гола назад. Борусия Дортмунд също започна добре в плейофите, побеждавайки Аталанта с 2-0. Реал Мадрид и ПСЖ са сред другите отбори, които спечелиха първите си мачове. На зимните олимпийски игри в Кортина Дампецо, Германия, постигна исторически успех. Йоханес Лохнер спечели злато в двойките боб, коронясвайки кариерата си. Германия взе целият подиум, спечелвайки злато, сребро и бронз в това състезание. Италия също отпразнува златен медал в колоездене на писта след 20 години. Сега се обръщаме към важна политическа и социална тема от Канада. След масовия стрелба в Тъмблър Рич, трансджендър обществото стана цел на фалшиви обвинения. В интернет се разпространяват невярни твърдения, които несправедливо свързват трагедията с трансджендър хората. Това увеличава напрежението и дискриминацията срещу уязвима общност в трудни времена. Във Франция страната е разтърсена от дебати за политическо насилие. Смъртта на един 23-годишен десен активист предизвика остри реакции. Той почина след сбиване с леви активисти, което подхранва поляризацията в обществото. Европейският съюз започна официално разследване срещу гиганта в онлайн търговията Шейн. Това е част от по-широките усилия на ЕС-ата за регулиране на дигиталния пазар. В Перу преходният президент Хосе Хери беше свален само 4 месеца след като зае поста. Той е третият перуански лидер в редицата, който е отстранен, което показва политическа нестабилност. Причината са тайни срещи с китайски дипломати, които предизвикаха скандал. И за финал споделяме тъжна новина за загубата на икона на гражданските права. Джеси Джаксън, легендарен лидер в борбата за равенство, почина на 84 годишна възраст. По света пристигат почитания, за да отдадат уважение на неговия трансформационен живот и наследство. Това беше нашето дневно резюме. Благодарим, че бяхте с нас и до нови срещи!